днеска започваме нова поредица, където ще играем Grow a Garden в Roblox. Това е игра доста чил, между другото, където просто трябва да си насадите градина и да си я обновявате с нови плодове и зеленчуци. Имам огромен драконов плод, доста дървета, 3 палми и 8 милиона долара. Но първо ще вземем тук цветята. Ще отидем да ги продадем. И така, да видим какво има. Точно се презареди и всъщност няма нищо. Отиваме си пак в градината. Имам тук. Само на малко ли да. Да си вземем малко кокоси. И тук ми е зайчето. Разбира се, нали, в буквално логото ми е заек от FNAF Бони. И не мога просто да нямам заек. И 2 кучета, другото не знам къде. Ето го другото. Общо взето доста чил игра. Не е като повечето в Roblox или повечето, които играя, да са някакви хипертрудни и свръхестествени. Като някои игри, например Blox Fruits, която не е лоша игра. Отидем тези да ги проведем. I want to sell my inventory. 40 000 долара. И хора ще се върна след като презаредят отново да видим какво има. И добре, тук що презаредиха и да видим има ли нещо ново. Има от тези оранжеви тулипи, които са си доста готини. Има и тиква, което си е доста готино също. Отиваме в градината и ще си ги посеем. Това се го слагам тук при другата чиква. Тулипите си ги слагам тук. Са доста. И ще си посадим 4 моркова. Просто ми са останали. Как ще иде? Да съберем тук плодовете, които ги имаме. Да си съберем малко кокоси. Тулипите да си ги съберем или талипите. Не знам точно. Растение първата тиква, защото отдеве посадих една, сега посадих втора. Тук ми расте второ манго. Да си ги вземем тези. И общо взето това ще за днескашния епизод. Надявам се да ви е харесал. И ако ви е харесал,
да се понякога. Чао и до нови